Антон Арабаджиев е подал информацията за 5 нелегални фабрики за цигари, свързани с Миньо Стайков и бирмите, които прокуратурата разкри в последните 2 седмици на Лучи 24 часа. 48-годишният бизнесмен от Пловдив няма роднинска връзка с издирвания за укриване на данъци Ветко Арабаджиев, който също е от този град. Антон Арабаджиев също е разследван за производство на нелегални цигари още през 2011 година. Тогава МВР разбива фабрика в село Патриарх Евтимиево до Пловдив. На брифинг в селото до фабриката тогавашният вътрешен министър Цветан Цветанов обявява, че в нея е можело да се произвеждат над 1/3 от цигарите, които са нужни на пазара в България. Арабаджиев е арестуван, а през 2012 година е осъден на 3 години условно след споразумение с прокуратурата. В началото на 2018 година Британската служба за предотвратяване на престъпления срещу фиска чрез посолството си в София изпраща сигнал до българските служби. В него англичаните настояват за обстойна проверка на дейността на група от няколко човека, ръководена от Антон Христов Арабаджиев от Пловдив. Причината – контрабандна продукция се пласира на острова. Пенсиите ще бъдат увеличени с 5,7% от 1 юли 2019 година. Таванът на пенсиите също ще бъде увеличен до 40% от средния доход за страната, т.е. 1040 лева, обяви социалният министър Бисер Петков. Той допълни, че у нас заплатите са едни от най-бързо растящите в цяла Европа, но тъй като базата е ниска, това увеличение не се усеща достатъчно от хората. Темата за увеличението на бюджетните заплати винаги е актуална в бюджетната процедура, коментира Петков по повод анонсираното увеличение от 10% на заплатите в държавния сектор. Това е един справедлив подход, добавя още Бисер Петков. Всеки хранителен продукт, който се внася у нас, задължително трябва да е придружен с сертификат, в който да се посочва, че рецептата му отговаря на тази в Западна Европа. За валидна се смята рецептата, с която продуктът е бил регистриран за пръв път в държава членка на Европейския съюз. Това предлагат да залегне като изискване в Закона за храните от Асоциацията на индустриалния капитал в България, съвместно с Съюз произведено в България и Националния съюз на земеделските кооперации. Когато марката е регистрирана първо в България, а след това в други страни, сертификат няма да се изисква. Това е начинът да изпреварим Брюксел и да въведем промени в нашето законодателство, за да се справим с двойния стандарт на храните, заяви председателят на Асоциацията на индустриалния капитал Васил Велев. Предвижда се също всеки сертификат да се вписва в публичен национален регистър, който да се води от Българската агенция по безопасност на храните. За нелоялните търговци ще има санкции, които тепърва могат да се дискутират. Специализираната прокуратура извършва следствени действия срещу организирана престъпна група от длъжностни лица за подозрение в незаконен добив и търговия с дървен материал. Към момента са задържани директорът на Регионална дирекция по горите София и 4 от членовете на организираната престъпна група, сред които са и директорът на Държавно горско стопанство Своге, съобщиха от прокуратурата. Специализираната прокуратура извършила претърсвания служебни помещения в Регионалната дирекция по горите в София и в Държавно горско стопанство Своге. Действията на специализираната прокуратура са в рамките на разследване срещу организирана престъпна група, състояща се от длъжностни лица в Държавно горско стопанство Своге и ръководена от директора на Регионалната дирекция по горите в София. Групата е създадена с корисна цел и е извършвала незаконен добив и търговия с дървен материал периода от 2014 година до сега.